Хора, здравейте хора, аз съм Светлю и днес ще играя на... Добре, как се казва? И... днес ще бия. Вижте. Имате пък има от ограда. Ха-ха! Юнаци. Абе, що не преминахте? Преминавайте. Хайде. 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 Yeah. Какво? Така. Сега да бият мен. Това аз ли съм? Не. Левел. За 5000. Не. Когато е готово всичко, ще пусна пак клипа. Докато чакам играта, ще поиграя на Angry Bird.
Готово е. Вижте ги. Има и дженга, ама трябва да го купува. Ако искате си изтеглете. Тогава имате само един герой. Той е слаб. Той е малко по-силен. Има много герои. Това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайкнете и чао!